Да, разбрахме се. За Бат Митю разбрахме ли се? Казвам ти заради теб, като се запознаем, искам да се ударя с твоя материал и двамата цяла вечер ще повтаряме една и съща песен, примерно Бели птици и куршуми. Кот кажеш, това ще слушаме, защото аз те обидих, не беше умишлено, фен съм ти, много добре го знаеш, цял живот, underground, генгста. Бат Митко, не бъди обикновен човек, нека се съберем двамата, аз да бъда твоето острие, искам да съм от СОТ Аркус, като някой натисне паник бутона, изкачам аз на адреса. Искам да съм монопола аз. Изпрати ма, ти си почивай, прей си кефа, такой си, обикаляй си, яш си калкан, изпрати ма мен, аз да гърбя. Ако някой продава нещо различно от нашото, направо отивам с меча, взимам стоката и спира и да продава и да прави каквото идея. Ако има курви, които са ебат и не са в нашия холдинг, отивам аз, взимам сводниците и тя ги правя простотки. Казвам ти, много съм генгста, брат, нека бъдем гъсти и това е. Слушай песента Me and Dudy Low, тя е писана за нас и това е. Извинявам се за кофтите приказки, просто бях объркан, не знаех какво става, имаше фалшиви коментари. Това е цялата работа. Не, че нещо не съм ти фен или това онова. Просто, да, нека да няма анатема и джихад това онова, не приключвай това кино, знам, че можеш, примерно, ако такова бързо ще станат нещата, не си казал, не сте ме ударили. Но оставете ме на мира, нека бъдем гъсти, ще изкараме и някой лев и това онова. Един момент само. Me and Dudy Low. Къде е? Не мога да се намеря песента. Въй намерих и ме блокира това нещо, защото карам. Въй няма търпение, празняра да го пусне. Оп! Почва! Господи, всичко започва сега. Again.